2005 година бях, нали, в щаба на Милен Велчев и тогава направихме, нали, Милен е инвестиционен банкер, аз също, и направихме една много проста сметка колко ще струва да се преасфалтират всички основни булеварди на София, но понеже София не е само булевардите и центъра, и колко ще струва или да се преасфалтират, или да се направи основен ремонт, който означава стигане до тъй наречената дупка, стигане до фундамента, а не само както си е скалта, замазване отгоре и след това да го има пак цъфа. И по тогавашни цени, цените от тогава първо се качиха, след това малко спаднаха, може би са същите, може би малко повече, сметката беше 130 милиона евро. Ние предложихме тогава общинска облигация, но Милен не спечели изборите, а па и никой не взе тази добра идея. Така че аз ще предложа, бюджета на София може да си го позволи, 7 до 10 годишна общинска облигация, с която в рамките на 2 години тази облигация може да бъде издадена до 3 месеца след избори, т.е. до края на